останали си. Упорито продължава да, да, много жизнени се оказват. Е, те не са били борени от църквата, тези езически работи. Да. Привнасил им се друг смисъл. Белиме от Оруашките, те и в Чипровци имат, но ние можем така, имаме, славиме се, ходили сме по фестивали от детска до... Тоест, сега имам амбицията да издадеме брошура, да наснимаме носиите с опис на, нали, цялостна. Те са белодрешковци тук? Да, белодрешковци са тук, да. А къде се намира Светилия тази оброчен кръст? Оброка е в началото на разклона, там като дойдохте, на една, на една височина. Там е Светилия оброка. Добре, следващия път може да го посетим. Тук е на Йордан, ден на Йоан Кръстител. Тук има пътечка и има чешма. Питам един чисто практически въпрос. Тук има ли изобщо място, където може да кръсти нещо? Има хотел. Има хотел с 12 места. Има, аз реално туристически маршрути ще ви помогна. Макар че сега са по принцип обрасли. Аз имам готовност изцяло за туристически маршрути, ама нямам къде дето да ги прокарам, нито все още нямаме инфраструктурата, за да ги захраниме с туристи. То не се прави екопътека. Можех да направя три, да хвърля по 10 000 лева в оди и да обрасне. Не могат да правят такова нещо. Трябва да се поддържат. Нали? Трябва да се захрани с туристи. Ще направя тук там заслончета, пейки, той оно и ще обрасне и после. То като ние няма туристопотока, който да... Такова, ние между другото имам един изключително голям проект, който ще възобновиме, защото се променя вече собствеността на земята, който тръгва от Челюсница. Това са няколко така напречни лъча. Единия Брекча конгломерат, такова образование геоложко. Да. Там има облицовъчни камъни, кариера имаше. Оттам има и светилище да се отиде. От нас тук има такава пак карстово образование, казанете, казани. Падала ли като водопад водата, тук на половин час път нагоре. От тук. След това през Петров дол, тук на разклона на Чебрус, между Бели Мелчипровци и за Превала, там също по рекичката, там е един мини искърски пролом. Красота, изключително. Там има пещера, има страшно страхотен карстов извор. Върлото му викат, изключителен карстов извор е. Просто много атрактивна местност с река, в която имахме идея да направим така наречения приключенски туризм, така, мощчета. Кой иска по пътечката не може, кой иска с въженца и по скалите, разни стълби, тълно е да направим. Трябва да ви кажа. Аз когато бях секретар на комисията за борба с противообществени прояви на малолетни и непълнолетни, след като закриха училището, имах голяма идея с Центъра за работа за деца, който за съжаление също закриха, да направим база на багатур тук, в Чипровци. Те имат много поделения, обучават си инструктори и такова, и един летен лагер на скаути, тип скаутски, скаути, беше страхотно. Обаче, как да ви кажа, не се работи в тая насок. Ако бях останала секретар, не бях станала кмет, там щях да работя, тук църква нямаше да има. Ами иди всъщност познава, бе, една наша приятелка работи в тия скалски. Страшно много ме яд за това, че можеше да се направи картинг писта, има терени. Не толкова с картинг писта, колкото за тия екстремните спортове. Да. Има, те даваха по 5000 лева, бяха проектчетата за мини-проектите за това. Да. Обаче нямаше... Първия проект младежкия, който направихме тогава, беше с директорката на Центъра за работа с деца, да ги изкараме на летен лагер Палатков. Направихме тогава маршрута, екопътеката до водопада. Тогава в Чипровци аз работих по тези проекти. Ако се случи и се осъществят връзки с училища, примерно в София, ма изключително зелено училище, това е идеята, на чипровския кмет в момента. За това е борбата срещу ветрогенераторите. И не толкова за самите ветрогенератори, ако подстанцията беше на същия скат,
скарана. Да. А всъщност от тук от долния край ще пресекат далекопроводите изцяло, цялата гушка на планината, да. И ще отиде в Мартиново на подстанцията на майната си. Нито за поддържане, нито нищо не се прави. Плюс и в света вече е доказано, че повече от 17% колега, полезно действие на ветрогенераторите няма. В Германия почват да ги отмонтират. Никъде не ги вкарват в планината. Навсякъде са в равнината. Няма нищо лошо. Ветровата енергия трябва да се използва. Заслужава ли си? Аз се надявам, Жоро, утре нали, да успее да ги убеди, защото те ще имат заседание в общината, посветено точно на този проблем. Аз имам чувство, че някои са поне скъпаци. Да. Защото аз бях кмет и миналия мандат, когато идваха да ни така омагьосват. Да. И наистина аз бях така за, макар че не гласуваме ние кметовете, общинските да, съветници, да. Друг беше състава на общинския съвет. Аз с моята дъщеря сума време спорих. Тя сега управя Чипровския форум, че е в ужасно състояние. Нейния блок тя прави сега тениски с мотиви от чипровските килими, за да... Това и сега опитва се един да каже, какво дъщеря ти не живее тук, какво се меша чипровчани да си кажат думата. Да, ама вие на чипровчани не разяснявате, вие ги манипулирате. Чакай, аз го питам, кой си ти? Викам, моята дъщеря е по-голям... по-голям интерес има. Ти какъв е? Жена ти е в Монтана, в данъчното, ти живееш, ти си се откъснал. Ти имаш само един магазин в Чипровци, от който събираш на чипровчани парите. Ти нищо не даваш. Да. И го захапах. Викам ти като общински съветник, какво даде за онова болното? Дете малко. Само преди една седмица събирахме за едно болно те за изследване в Унгария на, за изследванията. От Чипровци? Вие, да, от Чипровци детето. Събрахме парите. За една седмица събрахме 5000 лева. И го изпратихме за миналитето на сега. Дали ще, вероятно, най-вероятно прогнозата, диагнозата е много тежка, но какво трябваше на 8 години. И е страшно. И просто на гола идея на той. Вие, знаеш много пари ще дойде. Абе чакайте бе цената. Датска, датска дъпчани, да. Значи това, което казахте, е много вярно. Значи те ги гони, например, Дания е отречено вече като технология. Отречено и като може би технология. Той решил тук да дойде, просто защото си е вложил някъде парите и трябва да ги превърти. Не само той, тогава да трябва да ги превърти. Плюс 120% да. Европейския съюз налагане. Ама защо тук? Те на Калиакра ги отмонтират. Да отидат да видят какво е на Мургаж, да отидат да видят какво е в Тетевенския Балкан. Защо се отказва? Това защото щетата е много по-голяма от ползата. Никой не казва, че няма полза ветрогенераторите. Но не и на места, където... Значи, всяко нещо трябва да се прави там, където е бястата и където ще е ефективно. Това е елементарно нещо. Моята прабаба в нашето семейство, може би и други. Употребяват, но аз го употребявам често, защото баща ми е казал. Две добри на едно място няма. Да. Всичко е на кантари. Трябва да претеглиш ползите и вредите. Освен това, какви работни места ще отворят? Никакви работни места. Никакви работни места. В един период, в който ще дойдат чужди фирми, които ще имат чужди интереси, ще изсекат планината, ще я извозят. О, той сега се изнесе. Да, това може сега би са първи стъпки към някакви други действия, които... Първи стъпки към някакви действия. Те бълно за нас не ни интересува после. Казва, нас не ни интересува после. Как ще си продават тя енергията? Не може да ни ви интересува. Самия ветрогенераторен парк не е само той. Кой не се интересува? Да, тия другите. Какво за такова ще е друг? Това какво се говори? Значи, като отвориш един план на проекта четох на община Чипровци. Навсякъде пише за интегриран подход. То си го пише, това е едно клише,